Здравейте хора, беше новото видео, този път в Драфт, както обещах, ще има изненади, ето това е нашата голяма изненада за вторник в Драфт. Да ви кажа предварително, аз не съм много добър на драфтове, вероятно ще паднем бързо, играл съм много малко, мисля, че един или два драфта, където съм печелил два или по-скоро два матча. На формации избираме 4-3-3. Дефензивната, да, дефензивна, както виждате, Бел, Роналдо, Суарес, Ройси, Стърич. Не съм много сигурен, много труден избор е това. Много труден избор за капитан. Не знам какво мислите вие, но мисля да взема Суарес. Мисля, че най-добрият вариант и избирам него. Сега да видим дясното крило, какво ще ни предложи. О, Меси! Бел, Лукас и там, вече няма значение, ясно, че изборът ще бъде между Меси и Бел, но този път мисля да взема Бел, в смисъл този път, първия път, тъй като аз с Меси не съм чак толкова добър. Пейсът на Гарет Бел би ни бил от полза за някои мачове, сега нулито, тъй като няма много голям избор, нулито да се надявам, че няма да го сменим с някой, тъй като гледам драфта започва да прилича на Ла Лига. Да видим сега вратаря. Тук е труден избор като за вратар, но Петър Чех смятам, че е най-добрият вариант. Лено го има като избор, но нека го отделим на страна. Ханданович, но взехме вече нулито и не мисля да преминава вече към трета лига, така че смятам, че най-подходящо е да вземем Петър Чех, който макар и малко по-бавен, би ни помогнал да спечелим. Затова избираме Петър Чех. Сега десният CDM. Шнайдерлин, може би той ще бъде Шнайдерлин. Нека го изберем Шнайдерлин. Тук нямаме голям избор. Да имаме сега левбек. Филипе Луис. Филипе Луис, другите няма какво да ги гледаме. Филипе Луис, няма какво да го мислим. Филипе Луис е нашия избор. И продължаваме натам с десния бек, който ще бъде Хуан Фран. Берин, да, повече пейс. Берин, да, но ние нямаме BPL играчи отдясно, така че избираме Хуан Фран, защитник. Нищо интересно тук, ще изберем този, да, тъй като е от Висшата лига. И сега да видим тук какво ще ни предложат. О, компани. Алдервайрел и Отаменди. Ще вземем Алдервайрел, защото има най-много пейс от тримата. Компания е добър, но с малко пейс. И нека вземем Отаменди. Ще го мъдрим после. Вратарят ни от резервната скамейка. Да видим какво имаме като избор там. Ще вземем този от Реал Сосиедад, тъй като не трябва испански вратар, ако трябва да се борим за кемистри, въпреки че защитниците не са от Висшата лига. Сега вземем и Мустафи, който също е от Висшата лига. Мисля да го вземем, тъй като ни трябва кемистри, въпреки че не променя нищо, но като го сменим, да, малко ни дигна кемистрито, не много. Сега, както виждате, Мертезакер в никакъв случай с неговите 27 пейс. Просто няма начин да го вземем. Просто много бърз. Ще заложим на този от Ла Лига. Следващия да видим Караско. Мисля, че е Караско. Да, имаме Арналтович, но мисля да вземем Караско. 88 пейс. Сега не ни помага да го сложим в склада, но ще го сложим. По някое време, Блеземето и Дим Мовембър ще бъде нашия избор. Да, Кевин Миралас и
Сигурно. Но мисля да взема, да изложим на Матуиди, тъй като може да ни донесе много CDM, а ние се нуждаем точно тая позиция. Докато относно другите имаме Гарет Бел, на която позиция играе Кевин Миралас, да, има и той някакъв пейс, но заложбително не са кой знае какви. Тук сребърни играчи няма какво да избираме. Рандом, айде това, че е англичанин. Няма да използваме изобщо. Тук Бачуай не е добър Бачуай, смятам да взема играчът от Stoke City, тъй като Делфел съм играл, да, много е добър, но Бел, хора, не мога да го заменим. Само ако се контузи, но дори тогава смятам, че може да го издържи Гарет Бел. Тук взимаме играч, които няма да използваме. Виждаме тук Тадич, да, Тадич Информ. Той е нашият избор. И още един-двама останах. Тук ще взема Лукас Подолски, въпреки че използването му ще бъде под въпрос, тъй като вероятно много малък момент му бъде използван. Тук ще ми се взема Ерик Дайер. Нека да видим този, но нека да е Ерик Дайер за всеки случай, тъй като е от вижте лига. И сега нека да изберем менеджер и после ще го подреждаме. Така гледам, ще е първия, но нека ги проверим всичките кой колко кемистри ще вдигне, но тъй като повечето са испанци, пък той е голд, номериар голд менеджер, но е от испански происход, ще изберем него и общо това ни е драфта много нестандартно, 166 драфт, нов рекорд, хора, 166 драфт. Естествено ще се опитаме да променим малко нещата. Сложим Блейзмато и много ясно. Там ще видим вече как ще ги разместваме. Арда Туран може би трябва да вземе позицията CDM. Със сигурност ще играе Арда Туран за нас. Но... Интересно. Ювентус вече води на Севиля 2 на 1. Май. Ерик Дайер не ни помага изобщо. Да, Ювентус се отбелязал. И Севиле може и да не се класира за същата фаза. Но това на страна, нас не ни пука дори да не се класира. Лига Европа е кърпа вързана за тях. Но на нас ни интересува драфта, не ни интересува скучния матч. Да, както виждате, записвам късно, тъй като трябваше да ходя на събитие на приятел и не можах да запиша клипа по-рано. Аз го записах по-рано, но сега го обработвам. Честно казвам, не мога да ви кажа, смятам, че нищо няма да направим с този драфт, тъй като просто кемистри няма, рейтинг да речем, че има. Еми, обзето това е нещо, което можем да направим. Лукас... Не, не. Нека си ги върнем, както си бяха. Това е. Това е драфта, хора. Ще трябва да започваме да играем матчове. Да се надяваме, че няма паднем в първия, въпреки че е много вероятно. Тъй като ви казвам, аз съм зле на драфтове. ЛБК и РБК не се връзват изобщо с склада. Да речем, че Хуан Фран се връзва с Арда Туран и той горе-долу ни помага да дигне няколко 10 кемистри. Опитваме се тук да направим още нещо, но то няма смисъл. Това е драфта. Почваме тук матчовете. Се надяваме, че все някой им прави драфт в момента, тъй като знаете, всички са се вглъбили в уикенд лигата, за която може би ще направя скоро клип, в който се опитам да се класирам за нея. Знаете, много добри награди се дават от нея, но трябва да стигнете до елит, за да получите нещо, кое знае много по-хубаво от това, което ви
Петра и там знаете какви са професионални играчите. Да ви кажа, футдрафт на PlayStation 4 е много по-трудно от футдрафт на компютър, тъй като на компютър има страшно много ботове, които си вкарват автогол и си тръгват. Е така, която не е много добра идея, тъй като гледам този, който е дошъл, няма да играе и връзката му е лоша, тъй като не е лоша, но две чертички, тъй като гледам, няма да може да играем, пък и да можем, ще му лаги много. Пич, какво те правим? Нищо не даваш. А, дигна се връзката. Оп, до тук беше. Еми, ще лефнем от това матч, ще променов. Докато на PlayStation 4 няма такива работи, или поне аз не съм попарал на такива работи, нито в онлайн дивизиите, нито в футдрафта, което може би е много тъпо замислено, поне на онлайн дивизиите, тъй като там... Ювентус победи Севиля 3-1. Що ли ви казвам, ви по-скоро гледате матча. Сте го гледали и от друга страна, докато гледах аз в пито в ляво, намерихме своят опонент. Както виждате, с емблема на Челси. Дали това ще бъде някакъв... някакво дерби, английски склад, както виждаме, много по-добре съставен от нашия. 100 кемис, 3.83 рейтинг. Куртуа, Старич, Уелбек и много, много добри играчи. Ериксен и така нататък. Ние, от друга страна, можем да покажем само класа, но не и кемистри. Ето сега каква грешка още в началото. Шанс сега изстрел. И това е гол още в началото. Май на Дани Уелбек. Много е бърз. Много е бърз Дани Уелбек. Жалко. Вкараха ни още в началото. И ни убиват. Убиват ни цялостната надежда още в началото. Това се прави. Малко се стреснах, когато ми вкараха и стана още по-зле след тази ситуация, която вече ме обезкуражи напълно. Сега ще видите точно какво стана. Фаулират Луис Суарес. Фаул за нас. Изчаквам до последно. Опитам се да подам долу на Хуан Фран. Вижте какво прави нашия град съответно. Пълна грешка. Вече някакво направим. Това е сам с двама. Да, не подаде. Разминаме много добре. И втори гол с Уелбек. И аз просто отивам на кино. Но въпреки това не загубих надежда. Не лефвам както повечето хора правят. Най-вече за да взема някакви коинс. Наградите ми ще са същите. Това няма значение. И ето тук. Надеждата малко се върна след тази грешка май на Тибо Куртуа и изстрел на Луис Суарес. После с левия крак и отбеляза и мачът горе-долу се завърза. Горе-долу се завърза. Радостни сме много, че този мач, въпреки всичко, не беше свършен. И до края по времето нямаше толкова интересни ситуации. Само тук една, която можех да отигра по-добре с Гарет Бел. Подадох на Суарес, който някакси се оказа в засада. Вие ако виждате засада, просто ме гръмнете. Но тук засада нямаше. Нищо, че загубихме всичко. Имаше и да, това нарушение, което малко ме изненада. Малко ме изненада. Май с Кристиан Ериксен, да. Нагласа се половин час, пълни глупости, 44 ярда. Малко хора биха могли да вкарат от 44 ярда, дори в реалния и в виртуалния живот. И
още по-малко на Петър Чех. Ако беше някой бронз вратар, нямаше да се очуда, това е гол. И така да е тази ситуация, защото ме изнерви страшно много. Суарес взе ритния с финес с левия крак. Какъв е то финес с грубия крак, не знам. Не трябва да го правим така. Имахме шанс да изравним. Не. Имахме шансове да го направим. Имахме шансове. Притеснението беше огромно, тъй като на такива неща се притеснявам и се стресирам страшно много, докато на лига, където имаш 10 мача и не ти пука и не си дал 15 000 коинс да играеш, има шансове за всичко. Имахме сега и шанс от фрики, Крис Суарес отново. Обзето целият драфт се крепеше на него, но просто не издържахме. И ето тук Даниел Стърич, може би много добър играч, може би ако бяхме взели него, щяхме да направим драфт в по-друга насока към висшата лига. Заби ни топката. Какво да искаме повече? Заби ни топката, супер хубаво. С финес, с вече правилния му ляв крак. И тук вече просто ни стопираха. Бях пуснал all-out атак, то нямаше ни значение вече. С Димитри Пайе. Няма как да не ни вкара с Димитри Пайе. Ситуацията е добра, но ще се оправим. Мисля поне един драфт на 17-ката да спечеля. Съмняваме, че ще го заснемем. Да видим всеки награди ще ни даде. И голямата изненада тук, че ни даде Food Token пак. Да го отворим, да видим какво ще ни се падне. One Rare, това е Token. Запазваме си шансовете. Запазваме шансовете, тъй като загубихме много неща, но сега запазваме шансовете с този Food Token пак. Ще видите утре следващия епизод на Food Draft-а, тъй като днеска няма да има време да го снимам. Ето както виждате, нищо не загубихме. Спечелихме даже 4-500 коинс. Благодарение на това. Това беше от мен. Аз бях Дани. До утрешният Food Draft. Where are you?